Уважаеми ученици, след 5 години ще си кажем довиждане, обаче уроците не свършват последния звънец. Надявам се, че някои от нас ще продължат да учат, други, които ще продължат да работят, ще идват да ни виждат. Ако веднъж не е за нас, аз ще съм тук. Дай Боже, да сме здрави, живи и много късмет за всички. Все едно вчера беше среда. Да, все едно, че вчера беше 15 септември на 9 клас. Обаче, за ваша радост и за мое съжаление, дойде 11 май. Деня, в който трябва да се вземем довиждане не с вас, а вие с училището. И мога да ви пожелая само успешен път от тук нататък, който път въобще няма да ви е лесен и гладък. Ако до тук сте си мислили, че всичко е песен, от тук нататък трябва и вие да се я композирате, защото до сега имаше други композитори на вашата песен, която ви пяхте 4 години тук и останалите в други училища. И това казвам за радост или за съжаление, деня дойде и не е нарочно избран, не е фатален, е точно петък и точно 13. Просто чисто съвпадение. Не знам от тук нататък как ще се справите с живота. Надявам се всичко да успявате и да се постигнете вашите мечти. Защото знам, че всички имате мечти, както и ние, въпреки че сме ваши учители. Аз съм ви подготвила едни малки изненади, които изненади, да си ги сложите някъде, като ви погледнете, да си спомните за нас, добри или лоши. Заповядайте. Ние бяхме такива. Смятам, че всичко е било за ваше добро. Заповядайте. Има. Заповядайте. И небезизвестния символ, с който ме олицетворяват всички. Ти вази, Това е магнит, нали? Не е магнит. Следващото училище, което също е вид училище, наречено живот, но не да го разбирате ви живот лайф, а живот, в който трябва да преодолявате трудностите.
Да посрещнем 12-я клас, специалност електрообзавеждане и транспортна техника, класен ръководител Таня Найденова. Да посрещнем 12 клас, специалност компютърна техника и технологии и икономика и менеджмент. Гласове, мирно. Гласове, след дигане знамето на Република България. Сравнение на средата. себе си дните и живота в трудния негов синтез, ала своята сила 19 годишна ще запазя такава, каквато е днес. Най-светият и вдъхновен празник в нашия национален живот е Денят на братята Кирил и Методий, Денят на българската и славянската писменост, култура и просвета. На вечерието на този ден ние се разделяме с юбилейния 51-ви випуск на професионална гимназия по механо-електротехника град Троян. Давам думата на госпожа Радка Бончевска-Атанасова за поздравително слово по случай изпращането на випуск 2016. Скъпи абитуриенти, животът на човек е изпълнен с различни по важност моменти. Емоционални, силни и тревожни, радостни и дълбоки, безгрижно щастливи или драматично преломни. Със сигурност си спомняте деня, в който за пръв път прекрачихте прага на нашето училище. От тогава изминаха 4 години. През този период вие стъпка по стъпка изграждахте своята личност, винаги подкрепени, напътствани и вдъхновявани от вашите учители. Ако сега имате вярата, че сте успели, ако имате самочувствието, че сте силни и непоколебими, ако сте открити, честни и правите добро, дължите го на тях. Благодарете им, направете го от сърце, благодарете им искрено и с обич, която заслужава. Простете им, ако понякога са били толкова
не са били толкова великодушни, колкото вие сте очаквали. Най-голямата награда за всеки учител е да поздрави своите ученици за успехите, за израстването, за благородството, за щастието да бъдат полезни на другите. Вероятно, това, което чувствате днес, е като след прочит на хубава книга. Получил си знания и духовни ценности и това ти дава увереност, но същевременно носталгично съжаляваш, че книгата няма продължение. От утре това училище ще бъде във вашите албуми и спомени. С времето все по-малко ще отваряте албума и все по-рядко ще се връщате към спомените. Но има нещо, което няма да се поддаде на времето, което ще стои във вас и ще се доразвива. Това нещо е изграждано цели 4 години в професионална гимназия по механо-електротехника Троян. То ще личи в знанията и уменията, които ще показвате в живота. Ще се проявява в постъпките и ценностите, които ще отстоявате. А сигурно в някои ситуации ще се спомните и за мъдрите думи, съветите на своите преподаватели. Днес вие затваряте един етап от живота си и поемате предизвикателството на света. Ще трябва да се доказвате многократно. Бъдете силни и преуспяващи наши възпитаници. Накарайте ни да се гордеем с вас. На раздяла искам да ви пожелая преди всичко да сте живи и здрави, жизнерадостни и щастливи. На добър път! От 12 клас участвал в състезанието Стали стипендиант на чест и заедно с ученикът Марио Терзиев заеха 3-то място на втория кръг в състезанието. Марио Терзиев също да заповяда. Георги Йотов от 11 клас. Участник в 3 от състезанията и в отбора заел 3-то отборно в крайното класиране на националния кръг по състезанието най-добър млад автомоторен водач на МПС. Но всеки изминаха 60 години на обучението в нашето училище. Сега текат най-щастливите дни в живота. Завършвате своето средно образование и навлизате във все по-отговорен период – бурната младост. Тя прилича на океан, изпълнен с водовъртежи и бури. Ние всеки трябва да покаже какво е научил и колко се е подготвил да излезе от повърхността на градин. Животът, който е предстои, ще прилича на състезание. Едно безкрайно състезание за самия себе си и с околното. Тази надпревара фаворит ще бъде само онзи, който е умен, човечен, предприемчив. Само онзи, който не се страхува да поема отговорност. Ще успее и този, който се взима поука от грешките, а и от грешките на другите. Онзи, който не се задоволява с малкия успех, а продължава напред и нагоре. В живота няма как да не успее човек, който възприема всички несъвети и се разграничава от глупавите. Дори когато стигнете до отвъдане на улица и си мислите, че няма да можете да постигнете някаква цел, и тогава не се отказвате. Лека размисъл, малко почивка и пак напред. Няма неразрешими казуси. Стига да бъдеш достатъчно открит. Където и да отидете в света, не забравяйте родния брат и нашето училище. Спомените за най-щастливите и весели години, прекарани тук, могат да дадат криле на всеки човек да го вдъхновят в своя пълноценен живот. Желаем да успех в предстоящите две отместки. На добър път, скъпи абоненти! Нека играят на воля, която нека да ядат мир
училище. Имам класната си стая и образа на моята учителка. Имам корени в спомените си. Затова ще бъда. Выпускниците от специалността автотранспортна техника ще предадат символа на 11-класниците, символа на паралелката, волан, шофирай безопасно. Давам символа на училището, чист и неопетнен. Приемам символа. Пожелавам на завършващите ученици успешен старт в живота и безаварийно шофиране.
Последен звън от стряхата се тиска. Приятели, последен звън звъни. Той нови страници разлиства от повестта на светлите ни дни. Довиждане! Училището казва днес на всички. Довиждане! И дружески ви махаме с ръце. Довиждане, о мои скъпи плойни птички! Довиждане! Отнели къс от моето сърце. Скъпи 12-класници, денят, в който се разделяте със своето училище, със своите учители, със своите приятели. Нека ви пожелаем вдъхновени мечти и осъществени надежди. На добър път!